скъпи съграждани и мили деца! Добре дошли на официалното откриване на обновения и модернизиран парк Розариум в град Казанлък в рамките на проект Подобряване на физическата и жизнена среда на градския център за осигуряване на устойчива и екологична градска среда за по-високо качество на живот и нови възможности за социално-икономическо развитие. В този дългоочакван и празничен за всички казанлъчени ден можем да се поздравим с благоустроения парк Розариум и новоизградената велоалея, едно от основните места за отдих, почивка и забавление на поколения казанлъчени и основен притегателен център за туристите в общината. Нека си пожелаем също така, като естествен завършек на реконструкцията на парк Розариум, в най-скоро време да бъде реализиран и проекта за изграждане на нов музей на розата на територията на парка, където е неговото най-логично място. Уважаеми присъстващи, давам думата на госпожица Бетина Миткова, подгласничка на Царица Роза 2014, за да поднесе приветствие. Уважаема госпожо Стоянова, скъпи присъстващи и деца, искам да ви поздравя с откриването на новия парк Розариум. Щастлива съм, че Царица Роза ще има нов дом, където ще царуват розата и цветята. Благодаря на община Казанлък, на кмета на община Казанлък, госпожа Галина Стоянова, за всичко, което сътворява в нашия град и го прави все по-красив град за живеене. Желавам на всички граждани на Казанлък много здраве, много усмивки и положително отношение на това, което се прави в нашия град. Благодаря! Уважаеми госпожи и господа, община Казанлък изпълнява проект Подобряване на физическата и жизнена среда на градския център за осигуряване на устойчива и екологична градска среда за по-високо качество на живот и нови възможности за социално-икономическо развитие по оперативна програма Регионално развитие. Стойността на проекта е 4 милиона 707 хиляди лева и се финансира от Европейския фонд за регионално развитие, държавния бюджет на Република България и собствени средства от бюджета на община Казанлък. Проектът е със срок на изпълнение 21 месеца от 20 май 2013 година до 19 февруари 2015 година. Той включва обект рехабилитация и обновяване на зони за обществен отдих в парк Розариум и лесно парк Тюбето с свързващата ги велоалея. Емблематичният за град Казанлък парк Розариум впечатлява с напълно новата си и обновена визия, която се характеризира с простора и изобилие от зеленина и цветни кътове, с арки, по които ще се увиват ароматни рози, с алеи за отдих, разходка и игри за децата. Съгласно утвърдените дейности по проекта, с нова визия са и четирите входа на парка. Алейната мрежа е обновена, фонтанът е изцяло нов и ще носи проклада през лятото, а вечер ще радва със светлинните си ефекти. Красиво подредените нови пейки и беседки правят отдиха още по-приятен. Детските площадки са с нови атрактивни приспособления, които са обезопасени със специални ударопоглъщащи настилки. Изградени са автоматизирани поливни системи. Осветлението в целия парк е ново и ефектно. Изпълнители на проекта за реконструкция на двата парка Розариум и Тюбето са Тевния Трейд, представлявана от Светлин Савов, и Бургас Цвет 90 с управител Васил Танев. Тържествен водосвет за здраве и благоденствие по повод откриването на парк Розариум ще отслужи архиерейският наместник отец Петко Мотев със служие с казанлъшки свещеници. Светия Дух воздаваме слава, сега и винаги, и во веки веков. Славному Бога Господа роду, нас опротив не я даруя. Oh!
бъдете казанлъчени. Пожелавам ви със здраве и радост да имате хубави спомени от този парк, от парка Тюлбето, от Велоалеята, от престоя си тук на това място. Нека младите и възрастните хора наистина създават своите връзки и приятелства тук. Искам да благодаря на консорциум Красив Казанлък и фирмите Девня Трейд и Бургас Цвет, на господин Танев и господин Савов, че ме изтърпяха във всичките тези месеци, в които вървях след тях и бях много недоволна. Господа, вече съм доволна. Благодаря ви. Искам да благодаря на ръководителя на проекта, инженер Вероника Христова, която беше лошото ченге в управлението на този парк. И искам да ѝ кажа, че съм абсолютно доволна за това, че намери всички косури в изпълнението и всички детайли, които трябваше и се отстраниха. Благодаря ви, че сте тук. Искам да ви пожелая да пазите това място, да го приемате като свое, като свой дом, да научите децата си, че този парк има 100 годишна история и че трябва да има още 100 поне след нас. Благодаря ви! Честит Розарио!